За пореден път състезателите на спортния клуб по кикбокс Шуменска крепост се представиха отлично на голямо първенство. На държавното по кикбокс в стила фул контакт медали спечелиха 4-ма. Толкова се качиха и на ринга. За другите двама, Полина Галинова при девойките младша в категория до 60 кг и за Виктор Иванов в същата възрастова група и в категория до 51 кг, пак нямаше съперници. Тренерът Галин Методиев коментира, че това не е добре, но ще търсят и други възможности, ако трябва и в чужбина. Шампион при мъжете в категория до 75 кг стана Димитър Христов. Тук трябва да отбележим, че неговата титла е първа за клуба при най-големите точно в тази категория. Димитър Стоянов, който в края на март стана шампион в зала Младост с победа на финала в лоу кик, сега повтори успеха си. Митко е най-силният в България при юношите младша в категория до 60 кг. Сребърен медал спечели Никола Николов при юношите младша в категория до 67 кг. И той дублира представенето си от първенството в Шумен, когато пак стана втори. Много похвали заслужи дебютантът при мъжете в категория до 67 кг Радослав Дянков. Неговият медал е бронзов.